този текст е мъртъв. Проблема е, че напоследък изпълните да е конкурс на идеи на програми, а мерене на портфели. В момента също с отпадането на тази забрана, аз съм го започвам, съществува не работи. Ще се кажа, че който има достатъчно средства да се плати една добра медийна кампания и социология, може да се създаде впечатление в обществото, че изключително победен бъде. Значи, на последните избори имахме точно така. Човек, който казваше, че ще бъде първа политическа сила, се оказа, че е 5. Човек, който казваше, че ще има 35%, е Зорлен Пана 4%. Така че такива случаи ще има и за бъдеще, но това означава, че без да понасят лоби, а всички други не могат свободно да правят такива рейтинги.